Става съм те допак. И нещо говорим за лъжата. За лъжите, които използват хората по някой път. Когато просто не искат да откажат на някой приятел. Но няма че да започнем. Ето, примерно, това случвало ли ви се? Ето, това случвало ли ви се? Да. Ами имам много да уча. Няма да мога малко да излезе. Извинявай. Айде. Да. Ето това случва ли се? Да четете книга. Ето. Или да правите... Примерно, не знам какво да правите. Да го нямаш че. Или, ето това случва ли се? Да излезете навън. И някой приятел да ви пита, може ли топката? И вие, не знам. Ето това е адски тъпо. Да кажете на човек, че не знаете. Кажете му да или не, бъдете сериозни, не дейте да се страхувате. Това няма да може да ви набие или нещо такова. Не съм сигурен, но почти съм сигурен, че няма. Добре, ето ви още нещо, което ще ви покажа. Примерно, ето. Ето и играя си на телефона. Вече си във Facebook. Така. Си във Facebook. Да. Казах ти още преди малко, няма излизаме за... Имам да уча. И навън към времето не е изобщо хубаво. Айде. Хей. Да. Ето това е учене на някои хора. Няма никакво значение. Не ги обиждам. Не се обиждате. Или, примерно, да правите това. Примерно, ето ви география, няма никакво значение. И за предводител да правите ето така. Учебника и вътре, примерно, вашата книга или телефон. Така, ето така. Ето. И спрете, да, мамо, чета. И до сигачката, това много повече с книга. Ето още една книга. Ето така. Ето и само че учите, но вие заобщо не учите, си четете там книга. Дано клипа да ви е харесал, ако така дайте му един палец нагоре и ще се видим друга.